Една, две, три. Добре, много добре. Как ще ти пуска? Хотелите са достатъчни. Млади, Защото знае. Още не бяхме правили секс и едва ли някога ще стигнем. Добре, Нима, Пети. Едно. Още едно. Две. Още три. Четири. Още четири. Пет. Още пет. Руди? Айде, Мимо, нали казах пет? Съжалявам. Айде, давай. По-бързо бягай. Какво точно не разбра, скъпа? Бягай да си спасиш Целият останал влака. свят е точен. Чу, Не твоя можеш ли да влак направиш едно нещо за мен? Или искаш да ми и съсипеш твоя празник? влак има хора, дето не знаят къде е влаката. Едно, Французски инглезен, риза и розова хартия. Мимо, казах пет. Мимо, как се живее? Пет. Дай ми, по-бързичко, айде. Изваждай го, айде. Изваждай го да го залепиш. Айде, нате другата. Няма да ходиш до мен. Мимо, Петя. Мимо, казах. Бързо, бягай. Бягай, докато ви си закъсняла. Пет. Шест. Тут. Лепи го. Пистолет използвай срещу англичаните. Не там, тук. Стана спаси си път. Повече по-малко от 5 минути, от 6 минути, от 2 минути, трябва да стигне с 3 минути. От 1 минута трябва да стигне. Добре, ти за Каменчо ли си? Аз на Каменчо ги направих тези за дома вече. Ади, Мимо. Аз за те ги слепил пак.